Постави тук. Вече сме на летището. Отиваме да се чекираме и след малко излитаме. Кацнахме в Анталия, даже вече се настанихме и в хотела, където е и първата ни нощувка. И сега нека ви покажа малко кадри от стаята. Утре продължаваме към Кападокия и малко по-късно във видеото ще разберете повече за нашето пътуване. Музеят Мевляна започва живота си като дървишка ложа на ордера Мевлеви, по-известен като въртящите се дървиши. В него се помещава мавзолеят на Джалал ад-Дин Мухамед Руми, персийски софийски мистик. В него се намират и така важните розови градини. Тези градини предложил някога селджукският султан Ала ал-Дин Кайкубат на Мевляна, поканил в Коня и му предложил своята розова градина като подходящо място за погребението на баща му, а когато самият Мевляна поел по вечния си път, бил погребан до баща си. По-късно наследникът на Мевляна, Хюсаметин Челеби, решил да построи мавзолей над гроба на своя господар. Коничният купол на мавзолея бил покрит с тюркоазен фаянс. One eternity later. Най-накрая сме в Кападокия. В този хотел сме за 3 нощувки, които включват закуски и вечеря на блок маса. Стаите не са кой знае какво за сметка на останалата част. Хотелът разполага с спа център и фитнес, въпреки че на нас не ни остана време да се насладим на удобствата, които се предлагат, защото екскурзиите вземаха по-голямата част от деня, а вечерите бяхме твърде уморени. На следващата сутрин започва обиколката ни в Кападокия. Надяваме се да летят балони докато сме тук и да успеем да ги видим. Деверент е известна също като долината на въображението. Докато се скитате из долината, ще бъдете посрещнати от безброй скални образования. Най-известното е това с формата на камила, което се издига на входа на долината. Певушин е село в област Аванос. По-старата част на селото лежи върху голям скален хребет. A few moments later. Повечето от модерните домове са по-близо до главния път, където селяните са били пренастанени в началото на 60-те години на миналия век поради опасения, че старите им домове може да се срутят. От тук можете да си купите сувенири, както и да опитате студен прясно изцеден сок от нар, портокал или пък турско кафе, като има възможност възрастна жена от селото да ви гледа на кафе. Там пък слънчево. 3 сезона едновременно може да се види в Кападокия. Реджеп, пещерният човек, живее в 7-етажна каменна пещера и има малко кафене отвън, което предлага зашеметяваща гледка към пейзажа на Кападокия. Пещерният човек е израснал там, така че знае много неща за Кападокия. Той също така има малък магазин долу, където продава бижута, които може да разгледате.
Учхисар се намира на най-високата точка в Кападокия. Таксата за крепостта е 250 лири на човек. За съжаление не успяхме да се качим, тъй като времето ни беше ограничено. Избрахме да видим издигащите се балони на сафари с джипове по изгрев слънце. Струваше ни 65 евро на човек. В тази цена е включено взимането от хотела и връщането обратно, както и 3 локации, на които можете да се направите снимки. Продължителността на този тур беше около 2 часа. Сафари с джипове в Кападокия е преживяване, което не бива да пропускате. А за финал отпразнувахме безпроблемния тур с час шампанско. Okay guys, everyone thanks for joining the tour. This is a surprise for you because in this tour we had no accidents. It was very fun. Everyone thank you. Thank you. Thank you too. Haydi. Okay, are ready? Together. 1, 2, 3. Together. 1, 2, 3. Зелве е открита долина с голямо пещерно селище. Малкият район има 15 пещерни църкви от византийската епоха и остава турско село до 1960 година. Хубави пътеки за разходка ви водят до основните църкви. Разходката през долината предлага шансове да разгледате различни пещерни стаи. Имайте предвид, че долината е голяма и си оставете най-малко 1 час, за да я обиколите. През 50-те години на миналия век семействата на Зелве се заселват в Актепе, новопостроено село на 1 км североизточно. Падащите камъни и рушащите се стаи стават твърде опасни за живота на хората. Преломната точка настъпва, когато скала се срутва върху посетители, убивайки 11-годишно момиче. В този момент селските лидери решават да преместят жителите и построяват традиционни домове, за което турското правителство оказва помощ. През 60-те години Зелве става официален музей на открито и обект на световно наследство на ЮНЕСКО. Бурезът да не биде критички килим. Това димензия килим, памук и вълната прави се минимум 6-7 месец, а това 10 месец буде. А от коприната това димензия... Колко за коп? Да. В долината на любовта няма нищо друго, освен няколко рамки за снимки, плюс камили и понита, така че не е място, което да си заслужава особено. Кая-Шехир е историческо скално селище в централната част на Невшехир. Селището е открито случайно по време на проекта за градска трансформация и представлява 186 метров тунел, изсечен в скалата. В района има църкви, много стаи, както и помещения за отглеждане на животни. Това е място, което се открива с течение на времето, като някои места и тунели все още не са намерени, но е известно, че съществуват.
Керван-сараите са монументални сгради, които са се строели в периода на Великата селджукска империя по протежение на главните търговски пътища, осигурявайки приют и закрила за търговците и пътуващите кервани. Керван-сараите са се намирали ветеринари, готвачи, имами и други нужни на пътниците служители. Всеки пътник е имал право на 3-дневен безплатен престой, без да се обръща внимание на религията, расата и етноса. Вече сме в Алания, където ще отседнем следващите 2 дни. Между другото, разбрахме, че само в района на Анталия има над 705 звездни хотела, което прави избор на място за отсядане още по-труден. Особено ако хотелите са като този, стаите са просторни и добре обзаведени, храната е разнообразна и вкусна, особено баклавата, която свърши доста бързо. Хотелът разполага с частен плаж, където е на разположение с шезлонги и чадъри, 4 басейна, спа център, фитнес, магазини и други. Като цяло разполага с всичко необходимо за пълноценна почивка, без дори да излизате от хотела. Една от най-запленителните и ценни старини на Римската империя – портата на Адриан, построена през 2 век след Христа. Тази впечатляваща структура е изработена от бял мрамор и се отличава с 3 арки. Самата порта е и входът към стария град на Анталия, който задължително трябва да се обиколи, за да се види всяко кътче от тази прелестна старинна архитектура. Очарователен квартал с тесни улички, цветни къщи и исторически забележителности. В стария град е разположена обширна тераса, от която се разкриват приказни гледки към изумрудено-синята вода и преминаващите кораби. Водопадът се смята за един от най-красивите в света, вливащ се в морето с височина от 40 метра. Добро от Алания. Днес е последният ни ден тук, в този хотел. И днес програмата е разход с лък по река Манавгат и плажа на Костенурките, като след това е свободно време, което смятаме да прекараме тук на плажа, край хотела. Качихме се на кораба от градчето Манавгат и се отправихме към плажа на Костенурките, само че не видяхме такива. На самия плаж разполагахме със свободно време, като ние решихме да караме джет. От цялото преживяване джета беше това, което се струваше, докато самият круиз беше малко скучен. Ето, че дойде време да ви дам повече информация относно пътуване, настаняване, програма и така нататък. Екскурзията, която избрахме е на Premium Travel. За първи път пътуваме тях, да изобщо с агенция. Та бих казал, че първият път се оказа доста успешен. Офертата ни включваше се нощувки с закуски и вечери на блок Манса в 5 звездни хотели, двупосочни чартърни порти до Анталия и обратно, трансфер с автобус, посетените места по изходните такси, екскурзиот на български, като общата сума, която платихме 1400 лева за 2 човека. Това, което не беше включено в цената, е задължителната медицинска застраховка от 24 лева и бакшиша за екскурзоводско обслужване от 10 евро на човек. Както може би всяко пътуване с група и това имаше своите добри и лоши страни, като за щастие плюсовете преобладаваха. Нещо, което в началото ни се стори странно, беше, че много възрастни хора ходят по подобни организирани екскурзии, да някои от вас може би са запознати за какво става въпрос.
Това, което също не ни допадна особено, беше предварително оговорените шопинг турове, където продавач-консултант се залепят буквално за теб, предлагайки ти най-добрата оферта за някой бижу или дреха. Определено беше интересно да видим и процеса по изработка на килими, но мисля, че отделихме твърде много време там, което можеше да прекара на стария град на Анталия, например. Другото, което ни хареса, бяха някои от допълнителните екскурзии, като някои от тях не се заслужаваха нито парите, нито времето и не бихме ги посетили. Например, една от тези допълнителни екскурзии беше долината на ловта, където няма нищо интересно, освен няколко фоторамки и камили, с които да се снимате. Имайте го предвид, ако пътувате с агенция и се запишете за допълнителни екскурзии. По-добре проучете предварително местата, които ще посетите, за да не станете разочаровани. От допълнителните екскурзии ни хареса единствено сафари с чипове по изгрев слънце, като това беше доста добро преживяване, което се заслужаваше ранното ставане. И третата допълнителна екскурзия, за която се записахме, беше круиз с корабче по река Манавгат, като името звучи доста по-заинтригуващо, отколкото беше. Тук плюсът беше, че с корабчето отидохме до плаж, на който имахме свободно време и ние го използвахме за да караме джет. Местата, които бяха включени в програмата, повечето бяха интересни и атрактивни, с малки изключения. Препоръчвам да посетите долината Зелве, селото Чевушин, долината Пашабак и един от подземните градове, като ние посетихме Каяшхир, но това, което сме гледали в интернет, има доста по-интересни като Каймакуа и Делинкою. И напълно обязателно да се качите на балон или да наблюдавате излитащите балони по изгрев слънце. Пролетта, месец април, е перфектното време за посещение на Кападокия. Не прекалено горещо, но пък и някои от дните ни в Анталия бяха подходящи за плаж. Толкова за местата, относно храна, магазини и ресторанти, има голямо значение къде изберете да седнете. Веднъж ни спряха за обяд в крайпътно заведение и там нито храната беше толкова добра, нито цените бяха нормални. Но през повечето дни, тъй като бяхме сключени закуски и вечери, ни се налагаше единствено да избираме ресторанти за обяд, като цената варираше между 400 и 500 лири за двама човека. Като препоръка може да опитате една кебаб и тести кебаб. Откъде да си купите сувенири? На всяко от туристическите атракции, които ще посетите, има сергии с най-различни сувенири, като цените навсякъде варират и е трудно да се определи къде е най-евтино. Но като съвет избягвайте магазините и се придържайте към малките сергийки. Една от атракцията имаше доста голям пазар, като бих казал, че цените там бяха доста добри. Имаше голямо разнообразие от сергии с доста различни сувенири. Като мисля, че мястото беше Трите градци, ще се опитам да го оставя някъде на екрана. Но независимо какво и откъде купувате, не забравяйте да се пазарите. Задължително.